Народното събрание подкрепи правителството за отказа на България за започване на преговори за влизане на Република Северна Македония в Европейския съюз. Премиерът заяви, че сме готови да продължим преговорите. Нашата позиция не е позиция на инат или на позиция да спреме нашите най-близки приятели. Тя е принципна, защото има неща, с които няма как нашия народ да се съгласи. Държавата ще осигури безплатни ваксини на всеки, който пожелае. Какви други средства ще отпусне правителството за борба с вируса? Аптеките няма да връщат хора без рецепти. Ще им дават лекарства след телефонна консултация с лекар. Това предлагат лекари и фармацевти. Вие гледате по света и у нас в 18. Добър вечер. Народното събрание подкрепи правителството за отказ България да даде зелена светлина на Република Северна Македония за започване на преговори за еврочленство. Това стана след като в пленарната зала бяха изслушани вицепремиерите Екатерина Захариева и Красимир Каракачанов. Министър-председателят заяви, че сме готови да продължим разговорите с Скопие. Подробностите сега ще разберем от Николай Минков. Здравей, Ники. И премиера, и неговите заместници бяха категорични, че България е отворена да продължи преговорите с Скопие. По време на изслушване в парламента вицепремиерите Захариева и Каракачанов представиха мотивите на правителството да не подкрепи Република Северна Македония. Външният министър обясни, че страната ни е предложила протокол към договора за добросъседство, ратифициран от двата парламента, който може да реши спора, но без успех. Антибългарската идеология и доктрина остават по-скъпи от част от политическия елит от перспективата за добросъседство с България и даже за членство в Европейския съюз. Миналото следва да ни обединява, а не да ни разделя. И няма как да изградим истинско приятелство, което е основано на лъжа и идеология, основана на омраза към България и българското. А Каракачанов заяви, че въпреки опитите на Скопие за външен натиск, България не е променила позицията си. Колегите в Скопие може би смятаха, че Европейския съюз е Съветския съюз, в който като се скарат републиките или бивша Югославия, отиват при върховния началник, генералния секретар на партията и той решава според неговите виждания. Ние оказваме подкрепа, те ни връщат с нож гърба. Всички парламентарни партии подкрепиха решението на правителството без ДПС, които не присъстваха в залата. От левицата обаче имаха резерви. Българската социалистическа партия и нейната парламентарна група счита, че решението за отлагане на началото на преговорите е правилно. Но вярно е, ще кажете, за танго трябва двама. Дори единия да е виновен, то да не се получи. Факта е факт. Танц нямаше. И в днешния дебат, честно казано, ми липсваше усещането за загриженост в тази ситуация. Не е успех, че сме спрели Република Северна Македония на този етап. Премиерът също коментира темата по време на правителственото заседание. Били сме изключително добронамерени, били сме изключително загрижени и в разговорите, които сме водили с тях, много внимателно сме им обяснили докъде могат да стигнат нашите компромиси. За съжаление, нашите приятели от Скопие не проявиха абсолютно никаква ангажираност в тази сфера. Мислеха, че с натиск и с лобизъм ще се опитат да накарат България да промени своята позиция. Премиерът заяви, че вратата за преговори е отворена. Нашата позиция не е позиция на инат или на позиция да спреме нашите най-близки приятели. Тя е принципна, защото има неща, с които няма как нашия народ да се съгласи. Така че готови сме да продължим разговорите. И припомни, че България винаги е подкрепила европейската интеграция на Скопие.
Българското вето за Република Северна Македония е най-голямото поражение за Европейския съюз и голяма несправедливост. Това заяви премиерът на страната Зоран Заев в интервю за ТВ21. Той добави, че е приел тежко и с горчивина решението на България да наложи вето. Заев изрази мнение, че няма друго обяснение за решението, освен наближаващите избори в България, и подчерта, че разговорите между София и Скопие продължават. Премиерът на Република Северна Македония изтъкна, че трябва да се даде шанс на преговорите през следващите дни и още има възможност да се постигне договор по време на германското председателство. Той изтъкна и, че германското председателство и Европейската комисия полагат усилия за това Скопие и София да решат спорните въпроси. Зоран Заев заяви още, че не знае къде е Република Северна Македония нарушава договора. Ето и част от интервюто му по ТВ21. Ова боли денес. Боли Кине. Затоа што? Зарем бугарскиот народ, со кој што единствено има прифатено заедничка историја на договор кој што стана закон во државата. Затоа што тој бугарски народ треба да биде првиот што треба да ни помогне. Тоа Кине, тоа е горчина. И сепак ги потиснуваме овие чувства заради тоа што верувам работиме па правиме грешки. И сега ова е грешка, некоја прашање. Ова мора да го исправиме. Още 4828 души в страната с коронавирус. Данните показват, че от направените 11611 PCR теста за денонощието положителни са 42%. Най-много от последно установените случаи отново са в София 1301, следват Пловдив и Варна. Окончателно маските в клас стават задължителни за учениците от 5 до 12 клас. Премиерът Бойко Борисов разпореди на министъра на образованието Красимир Вълчев да се продължи с прилагането на гъвкави форми на обучение в училищата. Учениците да учат присъствено, където нивата на зараза са ниски, а където са високи, да се преминава към онлайн обучение. Повече от Милена Кирова. Не обичам да съм с маска, но що му трябва? Ще се пазим от вирусите. Примерно, ако имаме някой в класа, който е хремав и примерно кихне, маската може да ни предпази. Трябва да се пазим взаимно. Числата с заразени набъбват, а и честно казано, децата и учениците вече доста посвикнаха да си носят маските. Примерът е личен. От сутринта, откакто дойда до когато се тръгна, през цялото време съм с маска. Единственият момент, в който не нося маска, е навън, когато излизам за почивка. За образователната система най-трудните седмици предстоят, когато дойдат сезонните грипове. Между 20 и 40 хиляди деца годишно се заразяват с сезонни вируси. А като добавим и коронавируса, мотивите стигат за задължително носене на маски. Ние имаме най-либералния режим, ако погледнете другите европейски страни. Това е да защитим от една страна учителите, от друга страна е учениците. Ако тези средно 30 000 деца, които заболяват от грип, помогнем 3 000 по-малко да заболеят, това само по себе си ще бъде успех. С колкото може повече разговори, диалог с родители. В столичното 140-то училище има само две паралелки под карантина, а работата в електронна среда им се получила от първия път, все пак. Електронно ми е по-трудно да уча материала. Решението на национално ниво за присъственото и онлайн обучение. Затова взехме решението за локален, диференциран подход, защото най-лесно е с едната голямата ножица да затворим всички, но това не е правилното решение. Това не са лесни задачи и не са лесни решения да затваряш хората в домовете. Застояването на децата вкъщи носи своите рискове, обездвижване, губят мотивация за учене и затова този подход според мен е правилен, там където няма зараза, децата да учат, другите места. Много внимателно следете бройките, така че да щадиме и учителите. Затова и това, което обсъдихме с министър Ангелов, са да се премине към варианти на редуване. Един клас едната седмица, друг другата. Дистанционното обучение е краткосрочна заместваща алтернатива. Ефективна за 2 до 4 седмици, но не и за 6 месеца, категоричен е министър Вълчев.
Държавата ще осигури безплатни ваксини на всеки, който пожелае, обяви премиерът Бойко Борисов на днешното правителствено заседание. Кабинетът отпусна 14 милиона лева за купуване на 1000 допълнителни флакони от лекарството Ремдесивир. С 400 милиона лева по различни европейски национални програми се подпомага малкият и среден бизнес, обяви икономическият министър. Безплатната и доброволна вакцинация ще е факт, когато Европейската агенция по лекарствата одобри медикамент, обяви премиер. За да имаме ваксината на време и в нужните количества, кабинетът увеличи финансовото участие на България в инструмента за спешна подкрепа на Европейския съюз с още 6 милиона и 300 хиляди лева. По най-бързия начин, в момента, в който бъде сложен на склад, ще доставяме в България. С 14 милиона лева кабинета ще поръча още около 17 хиляди флакона Ремдесивир. Имаме още около 2 хиляди, които при заявка веднага заминават към болниците и затова решихме да закупим още 17 хиляди, да имат възможност да го ползват всички лекари на територията на страната. Още 80 милиона лева ще вложи кабинета в борбата с пандемията. Парите са по инструмента за възстановяване на Европейския съюз REACT-EU. С тези средства ще бъдат покривани разходите за допълнително възнаграждение на всички медици на първа линия. От 400 милиона лева, осигурени от кабинета за подкрепа на бизнеса в кризата, над 173 милиона лева безвъзмездно финансиране са изплатени на микропредприятията. Продължаваме с процедурата за средни предприятия, където по тази процедура 200 милиона трябва да стигнат до средния бизнес. Налични са грантове за 150 милиона лева. Достъпни са и средства по двете гаранционни програми на Българската банка за развитие. По програмите са поискани кредити за над 213 милиона лева. От помощта са се възползвали 929 фирми и 22 000 души. Кабинета гласува и 50 лева добавки за над 2 милиона пенсионери за декември. 318 милиона лева бяха заделени за добавки към пенсиите за първите 3 месеца на 2021 година. Разширена и обхвата на помощта за семейства с деца до 14 години, които се обучават дистанционно, като доходния критерий се увеличава от 610 на 915 лева. Лекари и фармацевти предложиха аптеките да не връщат пациенти без рецепта, а да отпускат лекарства след телефонна консултация с лекар. Това стана на среща с здравния министър. В аптеките често влизат пациенти без рецепта, които твърдят, че са насочени за лекарство от личния лекар. Даваме го, защото ако не го дадем, ще започне скандал. Защо да не го даваш, като съм бил пред джипито, ако искаш, обади се. В тези случаи аптеката е в нарушение и може да бъде глобена. На среща при здравния министър, лекари и фармацевти са предложили решение. Да има едно разбиране от контролните органи, като разбира се, това разбиране е на базата на комуникацията между фармацевта и лекаря и фармацевта да се увери, че всъщност лекар е препоръчал продукта. Това може да стане чрез телефонен разговор с лекаря в аптеката. Предстои издаване на конкретни указания към медици и фармацевти, които трябва да бъдат одобрени от здравния министър. В периода на извънредно положение колегите максимално да се възползват от възможността да отбелязват позволявам генерична замяна. Така, ако медикаментът, предписан от лекаря, не е наличен, фармацевтът ще може да го замени с друг със същите съставки. Здравният министър увери, недостиг на лекарство у нас няма. Имаме повишено търсене, защото имаме презапасяване. Гарантирали сме и сме обезпечили бременните жени с нискомолекулярни хепарини. Наша проверка в две пловдивски аптеки показа. Нискомолекулярен хепарин има, но търсенето е намаляло. До момента при нас бременни жени не са идвали, които да търсят. Изискванията за изписването са вече по-сериозни и затова имам чувство, че може би не го търси чак толкова. Предстои доставка на още нискомолекулярен хепарин, обясни здравният министър. До края на седмицата Ангелов очаква предложение от областните щабове за определяне на чисти и болници за лечение само на пациенти с коронавирус. Може някъде да няма нужда и да няма натиск върху здравната система. Тоест, болниците така както функционират с разкрит капацитет от 20%, това да е достатъчно за съответната област. Готвят се и законодателни промени, с които лекарите и медицинските сестри в болниците да не бъдат поставени под карантина. Брюксел призовава държавите взаимно да признават резултатите от бързите антигенни тестове за COVID-19, което ще допринесе за свободното движение на хората и по-лесното проследяване на задграничните контакти. Европейската комисия представи и други препоръки за използването на антигенните тестове. Според Брюксел, тези тестове в допълнение с PCR-тестовете могат да помогнат за ограничаване на вируса. От комисията смятат, че антигенните тестове са
са подходящи за бързо определяне на огнища на зараза. Те могат да се използват и при високорискови групи, като медицински персонал и домове за възрастни хора. Все още няма становище на Световната здравна организация дали бързите антигенни тестове за COVID-19 могат да са официална алтернатива на PCR-ите. Това заяви специално за БНТ представителят на Организацията за България доктор Скендер Сила. В момента, в който Световната здравна организация вземе решение за равностойната употреба на антигенните тестове, ще бъдат уведомени всички страни членки. Не мога да кажа точна дата, кога това ще се случи, но учените в Женева работят усилено, за да са напълно сигурни, че тестовете са надежни. Фармацевтичните компании Pfizer и BioNTech обявиха, че ваксината им е с 95% ефективност, най-високата досега. Това сочат финалните резултати от последния стадий на изпитания. Двата гиганта ще поискат спешно разрешение за употреба в Съединените щати до дни. В Германия полицията използва водни струи срещу протестиращи против ограничителните мерки. Германската полиция обля с водни струи протестиращи срещу ограничителните мерки заради отказа им да носят маски. Преди това силите на реда наредиха с високоговорители хората да се разпръснат. Между 5000 и 10 000 според Франс Прес се събраха пред Бранденбургската врата, за да протестират срещу политиката на Ангела Меркел, която обвиняват в налагане на диктатура. Има арестувани. Демонстрантите издигнаха лозунги, като «Конституцията е мъртва» и плакати с изображението на канцлера Меркел с надпис «Виновна». Граждани, освободете се от тиранията на короната! Демонстрацията се проведе успоредно с заседание на парламента. Двете камери приемат реформа, която вписва в националното законодателство мерки срещу разпространението на коронавируса, като социалната дистанция и носенето на маски. В Нидерландия отвориха голям център за тестване в централния град Утрехт. Можем да тестваме по 800 човека на час. Надпреварата за ваксини продължава. По последни данни, препаратът на Pfizer и BioNTech може да защити 94% от хората над 65 години. Млади хора, брати и сестра, близнаци, които са лекари от София, станаха доброволци в борбата с коронавируса в специализираното отделение в Монтана. Двамата са на 27 години и са завършили медицина преди две. До началото на пандемията всеки от тях работил по своята специалност, но после решили да се включат в битката с заразата. Те първо натрупали 8-месечен опит в столична клиника, а после решили да помагат и на заразените хора в родни град на майка си. Вижте ги. Лекарите-близнаци имали по-малко от 2 години стаж, когато ни връхлетя пандемията. Тя е със специалност вътрешни болести, а той уролог. От двамата сестрата първа се сблъскала с коронавируса. Аз съм човека, който прие първия пациент в отделението и след това попаднах по 14-дневна карантина в болницата ми, в отделението ми. Оттам нататъка живота ми продължи 14 дена на работа, 14 дена карантина. Първоначално беше абсолютна паника. Дали съм заразила близките си, дали аз съм се заразила. И малко по-нататък вече започнах да разсъждавам като лекар. Натрупали 8-месечен стаж в борбата с заболяването и тогава с брати взели решение да станат доброволци в COVID-отделение на болница в родния град на майка им. Не ни е страх общо взето от почти нищо. Тя до някъде се притесняваше за мен, но в последствие, поради наличието на изграден имунитет, реши да ми позволи да вляза. Най-трудното за мен беше психическия стрес, който изпитвам ежедневно. И още е. Случаите са средно тежки и тежки. И двамата млади лекари наистина ежедневно се опитват по всякакъв начин да помагат на хората. Работят и сега в голяма столична болница, но непрекъснато пътуват и до Монтана. Авария в белодробната болница в Троян. Късно с нощи се е спукала тръба, която захранва с кислород отделението, в което се лекуват пациенти с пневмонии. Няма пострадали хора. Инцидентът се случва след като преди дни премиерът разпореди спешна проверка на системите за кислород в болниците. Късно с нощи от белодробната болница се разнесъл силен тътен, а хора, които живеят в района, подали сигнал на телефон 112. На място служителите на пожарната установили, че е аварирала кислородна тръба. Аварирали са ето тези кислородни тръби.
към пациентите, които се нуждаят от кислородолечение, веднага е било включено захранване от кислороден концентратор. Всъщност оказа се, че има една спукана тръба, мека връзка, която е свързвала бутилки с кислород с сграда, в която лежат болни. По това време в болницата са били около 80 пациенти и медицинският персонал. Никой не е пострадал. Не е съществувал никакъв риск нито за сградата, нито за здравето на хората. Понеделник премиерът Бойко Борисов разпореди спешна проверка на системите за подаване на кислород във всички болници. Служители на белодробната болница в Троян заявиха днес, че съоръжението тук е в изправност и е проверявано редовно. Проверявано е, сменени са маркучи, всичко е така, както трябва. От пожарната в Троян отказаха да коментират подробностите около случая. За нормален живот на едно семейство в България са необходими 2508 лева. Това сочат данните на Института за социални и синдикални изследвания на КНСБ за последното 3 месечие. Това означава, че двамата работещи в семейството трябва да имат доход по 1254 лева всеки. Изчисленията показват, че с тези доходи двамата могат да издържат две деца, т.е. 4 члено семейство да води приличен начин на живот. За последните 10 години заплатите в България са се увеличили с над 80%, но все още около 2 милиона души у нас живеят под прага на бедността с доход под 363 лева. А около 2 милиона и 900 хиляди живеят с доход между 363 лева и 627 лева. Това означава, че 67,6% от населението не могат да получат дохода, който е нужен за нормален живот, казва лидерът на КНСБ Пламен Димитров и добави, че са необходими спешни мерки за запазване на доходите на българите. Той припомни, че около 300 000 работни места се запазиха благодарение на мерките и схемите, договорени между социалните партньори. Според него, за да се запази потреблението и да се движи икономиката, е необходимо правителството да поддържа по-ярки и силни правителствени разходи през цялата 2021 година. Групата на бедните лица се запазва на почти същите нива, нараства с около 200 000 души в края на декември. Това се дължи както на нарастването на линията на бедност през тази година на нейния размер, така и на самата пандемия. Коронавируса ясно изразява, т.е. изостря неравенствата и по-бедните са изложили на по-голям риск от COVID-19. Продължаваме да настояваме правителството да има много ясна изразена визия и политика за увеличение на публичните разходи към социална защита на гражданите и мерки за запазване на заетостта и доходите. Доставката на храна по домовете също ще бъде с намалена ставка на ДДС от 9% през следващата година. Това решиха депутатите от бюджетната комисия към парламента, които гласуваха промени в закона на второ четене. Увеличава се също така необлагаемата сума на ваучерите за храна от 60 на 80 лева на месец. Променят се и сроковете за подаване на данъчните декларации през следващата година, като се запазват отсрочените периоди от тази. Депутатите отхвърлиха идеите на левицата за въвеждане на пропорционално данъчно облагане, както и на Обединените патриоти за завишаване на критериите за финансов одит на фирмите. Текстовете предстои да бъдат гласувани и на второ четене, за да влязат в сила. А вие останете с предаването още от деня и Надя Обретенова. Приятна вечер!